Дами и господа, това са 120 минути и поредната вълна, предизвикана от нов щам на коронавируса, залива Западна Европа. По-малко от месец след като в Англия заявиха, че се сбогуват временно с мерките, започна отново да се регистрира поблизо 100 000 заразени на ден. Нидерландия пък снощи обяви, че влиза в пълен локдаун за Коледа. На този фон големите фармацевтични компании не са спирали да се състезават с времето за ефективността на ваксините и новите препарати, които учените разработват срещу непрекъснато меняващия се COVID. Разговаряме с вице-президента на AstraZeneca, които бяха сред първите пуснали ваксини на световния пазар. Ексклюзивно започва роуминг. Връзка с Швейцария. Искра Рейч. Искра Рейч. Добре дошли в предаването. Благодаря ви за поканата. Само преди година светът беше гладен за ваксини. Имаше истинско състезание между държавите. В крайна сметка, кой имунитет е по-добър срещу новата мутация? Този от векторните ваксини или този от РНК ваксините? Позволете да започна с това, че имунитетът от която и да е ваксина е по-добър от този без ваксина, независимо от развитието на COVID-19 и на различните варианти и мутации. Вярвам, че вакцинацията сама по себе си остава най-добрият начин за защита срещу коронавируса и срещу Омикрон. Сега компаниите заедно с научните партньори и заинтересованите страни правят проучвания за оценка на нивото на имунитет срещу Омикрон. Докато все още изчакваме резултатите за нашата ваксина, ние сме относително уверени, че ефективността ѝ се поддържа по две причини. Първо, ваксината ни беше ефективна срещу предишни варианти на COVID-19, особено при предотвратяване на тежко заболяване и хоспитализация, което в крайна сметка е най-важният търсен ефект. Първоначалните данни и наблюдения, които получихме и от Южна Африка и от Ботсвана, изглежда потвърждават, че резултатите са до голяма степен за умерено заболяване сред ваксинираното население. Тези две неща ни дават увереност, че имунитетът, действието срещу новия вариант ще бъдат запазени. В началото, след създаването на ваксините, имаше конкуренция между най-големите компании във вашия бизнес. Вашата ваксина обаче беше по-евтина от останалите. Защо избрахте подобен подход? Ако позволите един коментар, не мисля, че беше конкуренция. Много компании направиха всичко възможно да се задействат и да се опитат да предложат решение. Мисля, че беше ясно, че светът има нужда от повече от една, две или дори три ваксини, защото докато не бъдат всички в безопасност, никой не е в безопасност. По отношение на ценообразуването или търговския подход, и до днес сме горди с направеното и взетото решение. Истина е, че направихме повече от всяка друга компания да гарантираме широк и равен достъп насред кризата. Гордеем се, знаейки, че са поставени 2,2 милиарда ваксини на AstraZeneca и Оксфордския университет в цял свят, в 127 държави. Според мен фактът, че 2/3 от тези дози са доставени на държави с нисък до среден доход, е важен и е нещо, което се надяваме подобрило ефекта върху кризата COVID-19 в световен мащаб. Изчислихме колко ваксини са помогнали за спасяване на животи и говорим за 1 000 000 спасени живота в цял свят с нашата ваксина. Но в същото време, защо миналата година някои държави наложиха ограничения върху вашата ваксина и я прилагаха само за лица над 60? Какъв беше проблемът да се използва при по-млади? Като погледнете ваксината ни, наличните данни и от клиничните изпитвания и от доказателствата от живия живот, нашата ваксина показва ясна ефективност във всички възрастови групи без разлика. И в двете среди данните сочат между 80 и 90% ефективност, особено по отношение тежко заболяване и хоспитализация. Освен това, профилът на безопасност е добре познат. Постоянно събираме данни от приложението в реална обстановка и както при всяко лекарство, има странични ефекти и при ваксините. Правим всичко възможно здравните власти да ги узнават и правим каквото можем да гарантираме, че потенциалните странични ефекти, които по принцип са много редки, но все пак съществуват, са диагностицирани в ранен етап, за да могат да бъдат лекувани. Един много важен въпрос, засягащ много българи, тъй като AstraZeneca се прилагаше масово в България.
Много хора се чудят. Какво става с тези, получили две дози AstraZeneca и нуждаещи се от бустерна доза? РНК ваксина ли трябва да е или пак AstraZeneca? Насоките и политиките на националните здравни органи трябва да вземат това решение. И е интересно да се види, че различните правителства взимат различни решения, въз основа на собствената им преценка. Интересно беше да се видят препоръките на Световната здравна организация за стратегията за бустера, даващи различни насоки и начини за бустерите с различните ваксини. Виждате ли алтернатива в лечението и нови препарати заради всички тези нови нарастващи варианти щамове? Мисля, че наученото до момента е, че вакцинацията остава най-важната стратегия за борба с COVID-19. Същевременно разбираме, че трябват различни подходи. Широко обсъждан напоследък е ефектът на моноклоналните антитела при профилактика и лечение на коронавируса. Моноклоналното антитяло с удължено действие на AstraZeneca е една от възможностите. Неотдавна получихме спешно одобрение в Съединените щати, предсрочно одобрение във Франция и в някои други държави по цял свят. Бихте ли обяснили по-подробно? Направили сте терапия срещу COVID за хора с намален имунитет, хора с различни заболявания? Какви по-точно? Има около 2% от населението, които не реагират на ваксината. И това е така, защото имат силна имуносупресия. Тоест, или имат наследствено заболяване, което го причинява, или страдат от някакъв вид рак, обикновено рак на кръвта. Пациенти след трансплантация или на диализа, или пациенти, които са използвали терапия за тези заболявания и имунната им система не може да реагира и да развие защита срещу COVID-19. За тези хора възможността да имат профилактично лечение е особено полезно, защото може да им върне живот. Разбирате, че хората с такъв проблем почти не водят живот, тъй като за тях локдаунът продължава, защото рискът да се заразят от COVID и да развият тежко заболяване е изключително висок. И как работи това лекарство, тази терапия? Хапче ли е? Инжекция ли е? Това е моноклонално антитяло с удължено действие. На практика комбинация между две моноклонални антитела, което позволява удълженото действие. Както разбирате, изключително важно при профилактиката. Като се опитваш да защитаваш пациенти, искаш защитата да има възможно най-дълъг ефект – звенозно или мускулно приложение. Обикновено за профилактика очакваме да се използва мускулна, но има и венозна форма. Колко дози? Все пак, нали, броим дозите в днешно време? Затова казвам, че е много важно да има дълъг ефект. Една ампула за 6, 9 или дори до 12 месеца. Както казах, данните и за профилактиката, и за лечението вече са обществено достъпни. Въз основа на данните за профилактика, Агенцията за контрол на храните и лекарствата вече издаде спешно одобрение миналата седмица. Има предсрочно одобрение и във Франция, в Бахрейн, в Обединените емирства. И накрая, какви са очакванията ви за идната година? Ще се съгласите, че е много трудно да се прогнозира до година. Като се замислите, допреди 3 седмици не знаехме за Омикрон и не осъзнавахме какви ще бъдат последствията в световен мащаб. Смятам, че всякакви прогнози ще бъдат много трудни и не смея да правя такива. Според мен две неща са важни. Вакцинацията остава най-добрата стратегия за борба с COVID. И имаме необходимите способи. Имаме много и налични ваксини. Това е първото важно нещо. За, надявам се, по-добра 2022 година. Също така, както споменах, вярвам, че сега можем да бъдем по-оптимистични, отколкото преди година, защото наистина имаме различни средства, които, надявам се, ще ни помогнат да се предпазим от, но и да лекуваме COVID-19. Искра Рейч, много ви благодаря за интервюто и отделеното време. Много ви благодаря, Светослав. Ами, господа, вице-президентът на AstraZeneca Искра Рейджова 120 минути, така приключва и роуминг в предаването следва.